Здравейте, на 18 марта започва предаването Сутрин с нас на телевизия Загора. В първата част на днешното издание ще ни гостува доктор Тунджай Остюрк, той е общински съветник от ДПС. А във втората част Надя Чакърова, общински омбудсман, за няколко инициативи, които бяха проведени и които предстоят. Ще говорим с нея. Сега политическият разговор следва. Здравейте! Здравейте! Добро утро на вас и на вашите зрители. Няколко важни теми, които има за обсъждане с ДПС, в случая като представител на тази политическа сила. Да започнем първо там, как изглежда от Стара Загора парламента и най-вече това, което се случва последната седмица, две, свързано с най-напред със събирането на кворум и излизането от Воля от парламента, първо на БСП, после на Воля. То се оказа, че не е съвсем излизане на Воля. Така как изглежда от тук, от местните структури? ДПС е една отговорна политическа партия, която има отговорно поведение към не само собствените си избиратели, а към абсолютно всички избиратели в страната. Смятам, че с поведението си в парламента, в българския парламент, тя доказва това, че осъзнава каква е отговорността на една политическа партия и какво трябва тя да прави за избирателите, без да ги разделя на това собствени или тези, които са гласували за други политически партии. Тя осъзнава своите отговорности и поради тази причина е една от партиите, която е все още в парламента и ще продължава да бъде там. Тя от парламентарната трибуна заявява многократно, че тези политически партии, които не стоят и не работят в парламента и народните представители, които са избрани за това да представляват гражданите, нямат право да са извън парламента. Те трябва да стоят там и да отстояват правата на техните избиратели и да работят за тяхното благоденствие. В същото време, обаче, една от причините за напускането на БСП на парламента беше гласуването в последния момент, 12 часа през нощта, или както те казват, 12 без 5, промените в изборния кодекс. Промени поискани от ДПС. Та в този смисъл, защитавате тезата си, че ДПС се грижи за интересите на всички избиратели, не само на своите. В защита на тази теза искам да споделя първо за преференциите, за които ДПС... Всъщност това беше ваше настояване, нали? Внесе... Така, да, точно така. По да наше... бъдат с много по-висок праг. Праг, точно така. Искам да заявя категорично, че ДПС никога не е била против преференциите. А какво се случи? По време на избори. Просто се изопачи дебата. Нямаше съществен дебат по темата. Във вида, в който ДПС отправи своето предложение за промени в този праг, ние никога не сме заявили, че сме против, а нашето предложение беше в посока да бъде по-справедлив прага, с който да бъде избран съответния кандидат. Тоест, в сега съществуващия закон всеки един кандидат има правото да бъде избран мажоритарно. Тоест, и в предложението, което ДПС отправи, също съществуваше елемента за мажоритарен избор. Въпросът е на каква цена? Въпросът е на каква цена. Именно това беше необходимо да се осъществи като дебат, а не това дали някой е за или някой е против. В случая нямаше никой против мажоритарния избор. Да, и преференциите. Но мажоритарен избор, който е с висок праг, го прави невъзможен мажоритарен избор. В системата, в която се намира България в момента, политическата система, партийната система,
определя кой да е кандидата, кой да е водач на листата и как да бъдат подредени тези листи. Казвате, че трябва да кандидата, значи пак се връща на първоначалната теза, че кандидата трябва да спечели толкова гласове, колкото и самата политическа сила. Това ли казвате? Предполагам, че никъде по света няма такова разбиране за едно нещо, което струва 10 лева, да може да се закупи за 1 лев. Нагледно, това е, пример, това е според вас ситуацията с преференциите. С преференциите, точно. Тоест, те бяха изчислили с колко хиляди гласа може да се влезе. Да, 7% беше бариерата, която позволява, ако трябва да говорим в цифри, в Стара Загора избора на един съветник, на ниво, да, съветник на водача на листата, ако мандата му е 1280 гласа, последния в листата може да стане втори с 7% от тези 1200 гласове. Да. Всъщност, ако, тъй като не може да бъде изместен първия, ако втория мандат е 800 гласа, 7% с 7% от тези гласове може последния в листата да стане втори. Добре, какво лошо виждате в това? Последния да стане втори? Защо всъщност това разместване би трябвало да спре, тъй като имаше много гласове за, против, какво ли не слушахме? Сега ще стигнем и до ветото на президента, но всъщност гражданите се питат как партийните централи подреждат листите си. Така че един да става, друг да не става и да се налага чрез преференции да се държат хората назад. Тоест чрез липсата на преференции. В случая партията преценя и оценя своите активисти, кой на коя. Тоест този избор се прави от самия партиен актив. Разбирам, но той се прави за гражданите, нали така? Той не се така прави за партийния архив. Изборите се правят за гражданите. Точно така. И партийния актив оценя кой е най-деен в партията и кой може да бъде най-полезен. Ако гражданите решат друго? Те имат правото да решават. Но с много повече гласове. Да, но трябва да бъде на определена цена това решение. Очаквахте ли такава реакция от не само от политическите партии в парламента, президента също наложи вето, омбудсмана също беше решила да го атакува в Конституционния съд и съответно и обществото. Така доста остра реакция имаше. И то не само за преференциите, въобще за промените, които бяха внесени. На фона на това постоянно противопоставяне и опитите на такива напоследък, не само в България, но и в цяла Европа, да, очакваха се такива реакции от определени политически партии. Аз смятам, че по определени теми е добре да има национален консенсус, т.е. Изборният кодекс е една от тях ли? Разбира се, изборният кодекс е една от тях. Видяхте обаче, че това беше причина за дестабилизация и то силна дестабилизация на парламента. Да, реакцията наистина беше остра и неочаквана от нас. Същото важи и за следващото наше предложение, което се отнася за лимитиране на броя на секциите. Не само извън Европейския съюз, но и на тези, които са в Европейския съюз. Тук само като пример бих дал една Испания, където данните сочат, че живеят около 350 хиляди българи. Може би на второ място, мисля, че е с най-много българи. С най-много българи, така е. В Испания за тези 350 хиляди гласоподаватели са открити 35 секции. Средният брой на максимално гласували в рамките на един изборен ден е около 1000 души на секция. Не знам дали никога не са сядали да правят тези сметки или просто не им изнася,
но ще имат възможност да гласуват само 10% от имащите право на глас в Испания. Това звучи логично. От друга страна, като се върнем в България и по-специално Стара Загора, тук също има секции с по 1000 избиратели. Има, да. Значи не е невъзможно да се гласува. Не е невъзможно, но гласувайки 1000 избиратели на секция, за 35 секции, в 35 секции могат да гласуват 35 000 души. А вие казвате, че са 350 хиляди в Испания. Тоест, се отнема конституционно право на български граждани, живеещи, включително и в държава... Това не мина, нали? ...членка на европейски. И това не мина, да. Тук... Не мина с гласовете тезата... на ГЕРБ, трябва да кажем. Да, и с гласовете на ГЕРБ. Другото нещо, което исках да ви питаме, свързано с гласуваното обаче, което според вас вие настоявахте за това да не се взема предвид образованието на членовете на секционните избирателни комисии. Образованието... Тоест няма никакво изискване за образование. А това е работа. Така е, работа е, но не образованието определя работата на члена на секционна комисия. Аз също съм участвал в секционни комисии. Имало е членове с различна степен на образование, особено по селата. Основно са възрастни хора, които са членовете на секциите. И не всички имат ценз, необходимия ценз образователен. Говорим за някакво образование, а имам предвид поне основно да беше наложен. Аз не вярвам някъде в някоя секция, някоя политическа партия да е предложила член на секционна избирателна комисия. Ясно, това са нали примери от без практиката. Да. Но защо трябваше законово да се регламентира това? Ами, добре е да се регламентират законово нещата, в противен случай се получават именно тези противопоставяния. Да, но това излезе, че още повече се противопоставят хората. С това, с така гласуваните промени. Стигна се до вето на президента и съответно след ветото на президента трябваше да се прегласуват промените. Ветото не мина, обаче пък ГЕРБ внесоха така много предложения, както и обещаха. Тоест върнаха пръга на преференциите. Така. Това как го коментирате? И позицията на ДПС, разбира се. Ние държим на своята позиция. От първия ден сме държали на нашата позиция. Именно поради тази причина се внесоха тези предложения за промени в изборния кодекс. Те касаят и не само тези точки, които разгледахме, те касаят и майчиния език, и използването му по време на предизборна кампания. Не мога да си обясня, когато дойдат гости от Европейския парламент, които подкрепят и са част от дадено политическо семейство, чийто майчин език не е български. По какъв начин ще се обръщат към избирателите на техните партньори в България, на тяхната формация? Говорите за европейските избори? За европейските избори говоря, да, които предстоят след 2 месеца. И дали ще се наложи някой да глоби господин Верховщад или господин Манфред Вебер за това, че са използвали майчиния си език, който владеят, или един от работните езици на Европейския парламент, когато се обръщат към избирателите. Тук не говорим за майчин език, тук говорим за официален език в Европейския съюз. Да, някой... Разлика има тук. Аз не смятам, че има разлика, защото... промените, които бяха и сегашното законодателство не позволява на по-различен от български език да се води кампания. Да, защо? И да говорят хората. Може би трябва да кажете на хората, да. Защо е необходимо да се води на по-различен език от български, след като български е официален език. Пораждат се такива необходимости. Именно поради примера, който ви давам в момента. Хора, които не владеят български език. Е, заради европейските чиновници да... Заради европейските избори. Да. Не заради европейските чиновници. Затова да има право някой да каже две думи на езика, който владее, който му е майчин. Би трябвало да владее български, пак казвам. Нали така?
След като, след като е български граждани. Но те не са български граждани. Никъде ама не е вие дефинирано... настоявате за българските граждани с, от турски етнос, нали така? Не, не, аз настоявам за всеки човек по, по време на предизборна кампания да може да каже няколко думи на майчиния си език. Било то господин Верховщад, господин Вебер или който и да е. Те не са тръгнали да агитират по митинги и по събития, нали? А, до когато тръгнат и говорят на техния си език, какво трябва да ги глобим ли? Добре, това, точно тази теза аз лично не, не мога да я, да я приема в начина, по който я представят. Това е, няма, това да, е ваше това е мнение. Нашата ви... гледна точка и така, нашия аргумент. Така, вие си я представяте, да, тази гледна точка. Сега, моля ви да кажете ситуацията, какво, какво принуди ДПС да, така или иначе, да, да, да даде назад заедно с ГЕРБ? По отношение на преференциите специално. ДПС не е дала назад. Тя си държи на своите... Държи си, но преференциите, да, паднаха. Смисъл, прага падна. Да, когато има мнозинство, което може да вземе такова решение, го взимат. Но ние никога не сме се отказвали. И още един въпрос, свързан с ситуацията в Народното събрание. Вашата роля по отношение на кворума. Значи всяка сутрин ние не знаем дали ще има заседание или няма да има заради кворума. Да, това решение се взима в парламентарната група на Движението за права и свободи, така че смятам, не бих желал да коментирам от тяхно име по какъв начин се случва точно това, но всяка сутрин те се събират и взимат решение за съответния ден. Предполагам, че се съобразяват и с точките внесени в дневния ред според важността им. И там, където е необходимо и тогава, когато е нужно да се подкрепи дадено решение, участват в, в работата на парламента. ДПС ще продължава да участва в работата на българския парламент. Един друг въпрос, който не сме коментирали в студиото, той е свързан с, имам предвид с представители на ДПС, свързан е с първоначалното предложение да бъдат опростени дълговете на главното мюфтийство. Как се... И след това пък от ГЕРБ, като видяха пак обществена реакция, решиха не да бъдат опростени, а да бъдат отсрочени за 10 години. Как приемате това? Ами, смятам, че с това предложение отново се спекулира и се, и се преиначават нещата. Тези предложенията за промени в закона за вероисповеданията, те се отнасят за абсолютно всички вероисповедания. Така е. Не се отнасят конкретно за едно или друго вероисповедание. Така е, но само вие дължите такава голяма сума. Вие имам казвам пред главното мюфтийство. Така. По отношение на сумата, главното мюфтийство, да, изказа своите аргументи, представиха си задълженията. Тя е, не е политическа организация, така че... Да, сега е момента да ви задам въпроса, защо се направи по, по време на, този дебат, на тези дебати в обществото, пък и в парламента, защо, да, се направи знак за равенство, да, между религиозна организация, така, и между политическа партия? Това е поредният опит за противопоставяне на, на хората, живеещи в България, които изповядват различна религия. Повторен опит за противопоставяне. Доколкото стана известно в публичното пространство, това предложение беше във връзка с решение на Националния съвет по, на Консултативния съвет по национална сигурност. Това не е измислено от Движението за права и свободи предложение. Не е ли по искане на Движението за права и свободи? Предложението е по, по наш, е внесено от Движението за права и свободи, но, но е реш, решението е взето на, на Консултативен съвет по национална сигурност. Добре, защо, да, на Консултативен съвет, така да знам въпроса, защо на Консултативен съвет по национална сигурност се занимават членовете с дълговете на едно вероисповедание? Какво общо има с националната сигурност? Доколкото ми е известно това, което разбрах от казаното в публичното пространство, е това, че се желае да се осигури финансова сигурност и независимост на вероисповеданията в България. Вие приемете ли тази теза?
приемаме. Че по този начин няма да се плаща от чужди държави. Това е мнението на, на всички, които са участвали в този консултативен съвет. Дори премиера каза, важното е да запазим етническия мир. Този смисъл тръгнаха... Един от аргументите е този. Да, в този смисъл тръгнаха изключително логичните въпроси. Защо не опростят на граждани или на фирми, за да запазят гражданския мир, управляващите? Приемате това, ли този това логичен от, аргумент? Това отново е въпрос на предложение. Някой трябва да внесе това предложение. Ама да става лавина. Дискутиран... Ако опростим на едни, нали се сещате, че и други ще искат да им опрощават задълженията? Така е наистина, но това не го решавам аз или да, вие. Просто, да, просто... Това се решава от отговорните институции. Вие казвате, да. Застрашен ще бъде етническия мир. Не го казваме ние. А това е решението ли това? На консултативния съвет по национална сигурност. Предложение, че го внасяте, значи го подкрепяте. Например. Не ли? Само ние, да, и Бойко Борисов включително, да. Премиера на страната, имаше такова изказване. Приемате ли също и поведението на главния мифтия? Който беше тръгнал да защитава това си искане в скъпа лимузина. Не виждам приемат. Нищо лошо да се движат в лимузини хора, които са на отговорни длъжности. В крайна да правят сметка, метки, в да правят държавата, препратки с, да речем, ситуация всички. В Косово или пък... Подкрепете ни, защото, нали... Аз не виждам не го някаква заплаха, значи. Точно така в това, което по той значи. Изказва. Да. Добре, но после пък нещата се случиха така, че решението беше отменено и тези дългове бяха отсрочени. Да. Това предизвика ли притеснения в структурите на ДПС? Не, в структурите на ДПС по отношение на задълженията на главно мифтийство няма притеснение, никога не е имало. Тоест... Това е една да, организация, която се субсидира, самофинансира и те... Предполагам, че се води и счетоводство според законите на страната. Така, че няма напрежение има органи... в структурите, това само да към, кажеш. Да, към днешна дата няма никакво напрежение в структурите. Една друга тема, която е изключително, аз умишлено я оставам все по-към края на разговора ни, но тя всъщност е важната тема, тя вълнува целия свят. Става въпрос за атентата в Нова Зеландия и факта, че нападението беше в Веджами и то срещу хора, изповядващи исляма. Как? И българската връзка, която в последствие беше коментирана, излезе наяве, как се приема това на средите ви? Преди всичко искам да изкажа от мое име, от името на Движението за права и свободи, нашите най-искрени съболезнования на близките, на жертвите и пожелаваме бързо и скорошно възстановяване на тези, които са ранени и пострадали при тези престрелки. Искам да заявя, че ние категорично осъждаме проявите на тероризъм и омраза в случая във всичките им форми. Да. Много, много ясно беше показано, че това е проява на религиозна нетърпимост от страна на убиеца, на терориста. Какво? От тук нататък остра реакция на Турция, много остра реакция на Ердоган. Сега, ако и вие се съгласите с мен, че терористите, те нямат народност, нямат религия, нямат оправдание за тези престъпления, които извършват срещу човечеството и срещу мира. Нищо не оправдава, да, убийството. Въпросът е, че то все по-често се случва на верска или на религиозна основа. Един път от страна на фанатици, изповядващи мюсюлманска религия, друг път, ето сега имаме християнин, бял християнин, който е срещу ислямизацията, според него. Абсолютно съм съгласен с вас. Докъде ще стигнем така? Но един религиозен човек, истински вярващ човек, никога не би извършил такова деяние. Това е далече от религията, това е далече от
от добротата, която изповядват религиите. Отново сте имали поредно доказателство, да, че национализма, радикализма не раждат нищо добро. Напротив, те не решават проблеми, само създават такива и водят до задълбочаване на вече създадени такива. Защо обаче толкова години след последната голяма война виждаме отново възраждане на подобни идеи? И то не е само в България, не е само в Европа, но и в света. Именно за това Европейския съюз, осъзнавайки опасността от такава радикализация, си е поставила за цел да работи и да се бори срещу омразата, с хората, които изповядват недемократични ценности, с хора, които не изповядват европейските ценности, които са заложени в създаването и развитието на Европейския съюз. Този смисъл, преди избори сме, европейски избори, важни избори, и в контекста на това, което казахте за Европа и за важната и задача, свързана с отстояването на ценности, които заплашват срещу прояви, които заплашват целия свят. Какво се чува в България в момента преди тези европейски избори? Всеки път питаме, къде са посланията, свързани с това, какво предстои да изберем и колко е важно ние да гласуваме. За какво? Ние се занимаваме с нашите си местни проблемчета. Доколко политиците, българските политици, говоря за всички, излизат извън рамките на партийния си интерес, за да обяснят важността на тези избори? Ние винаги твърдим, че България има нужда от няколко приоритета, около които да се обедини. Обедини цялата нация, да се обединят всички институции, начало с Народното събрание, с Министерски съвет, начало с министър-председателя, президента на републиката, неправителствения сектор и най-вече активните граждани на България. Тези, които създават икономика. Така да, но това виждате ли в момента? Предават добавена стойност. Да. Това е задължително. Това е задължително, за да може България да има да има изпреварващо и догонващо развитие. Да, факт е, че ние сме най-бедната страна в Европейския съюз. По отношение на възнаграждение на работещи, на пенсионери. Липсват, може да ги наречем реформи, но аз по-скоро съм за това да ги наречем стратегии, приоритети, които да следваме, за да може да имаме това догонващо развитие. Ако дадена икономически развита страна има 3% ръст, ние трябва да имаме много над този 3% икономически ръст, за да успеем да направим страната, да я превърнем в много по-добра за живеене страна за нашите граждани. И предстоящите европейски избори именно за това са ценностни избори, тези, които предстоят. Тук въпросът не е сблъсък на идея, по-скоро на ценности, на ценностна система, на кандидатите, които ние ще излъчим и ще изпратим в Европейския съюз. Именно те трябва да се борят, тъй като предстои през 2020 година да приключи програмният период и да се отвори нов такъв. Именно тяхната задача ще бъде да наблюдават пасивно това, което се случва там и ползите им за България, да участват активно в програмирането на този период и в осигуряването
на място, по-добро място на България в рамките на този програмен период. Това е по отношение на финансовата част на членството на България. Въпросът е в ценностната част. В ценностната част... Кои ще са тези политици, които ще ни заведат в една по-добра Европа? Политици, които да са стожери на демокрацията като за начало. Които трябва да изповядат, нали, най-логичното, и те също да изповядат тези ценности. Така е, да. Начало на това е демокрацията. Те да са стожери на демокрацията и да изповядват всички европейски ценности, като не допускат да има елементи на популизъм и национализъм в... И език на омразата. И език на омразата всички. Най-вече, да, в действията и в изказванията на политиците. Това е обща цел на целия Европейски съюз, да не бъдат допускани такива лица, формации в... Виждате какво става, например, в... Коментирам БСП, защото вчера след драматично заседание беше избран на водача на листата. Това помага ли на партията, това разделение и всички проистичащи последствия от него или не? По принцип разделението не помага на никой. Такова е в ДПС как стоят нещата по отношение подготовката за изборите? Ако може би на местно ниво да казвате, там където сте, да, е вашата компетентност. Ние държим непрекъснат контакт с нашите избиратели. Ние осъзнаваме доверието, което те са ни гласували в аванс. И ежедневно изслушваме техните проблеми и търсим решения на техните проблеми. Винаги се изправяме пред тях с високо... Кой ще бъде водач на листата? Коментира ли се във вашите среди? Все още няма избран водач. Как го избирате? По начина, по който БСП номинират и избират или? Да, нашите структури, съгласно и устава на партията, избора е отдолу нагоре. Предлагат се... Какви са номинациите в Стара Загора? Все още текат. Няма конкретни имена. До кога ще текат? Смятам, че до края на месеца, на този месец, след което ще бъдат изпратени в централата на Движението за права и свободи и централното ръководство ще анализират всички предложения и ще се вземе някакво решение. Постъпили от цялата страна и ще се вземе окончателното решение според тези предложения, които постъпват от структурите по места. От тук няма все още постъпили предложения, така все да кажа. Все още няма, да. Да. Ами, така да приключим, ако искате нещо да добавите, което ни ви питах. Аз искам да ви благодаря, че ми дадохте платформа да изкажа вижданията на Движението за права и свободи по въпросите, които поставихте, и да пожелая успех на всички политически партии, които ще се явяват на европарламентарните избори. Благодаря ви, доктор. Благодаря и аз. Тунджай Юстюрк ни гостува в предаването в първата ни част. Сега рекламите, след което ще говорим с общинският омбудсман Надежда Чакърова, така че останете с нас.